Членовете на председателството на Федерацията Босна и Херцеговина Бакир Изетбегович и Желко Комшич се срещнаха днес членовете на Организацията на независимите интелектуалци, които проведоха заседание в столицата Сараево. Те дискутираха по наболелите теми за развитието на културата и изкуството във Федерацията. На форума бе предложено да бъде създадена нормативна уредба, която да регламентира основните стъпки. Това ще бъде част и от изпълнението на изискванията на Европейския съюз за присъединяване към Европа. От изключителна важност е да се ускори влизането на Федерацията в семейството на европейските държави, смятат и интелектуалците и управляващите. По-късно Изетбегович и Комшич отпътуваха за Ню-Йорк, където ще участват в дискусия, посветена на 15-та годишнина от Дейтънското споразумение. То ще се състои в сряда в Ню-Йоркския университет. По време на панелна дискусия на тема Америка на кръстопът, Дейтънското мирно споразумение в началото на 21 век ще се дебатира за глобалната взаимозависимост през призмата на регионалното сътрудничество, което ще позволи по-бърз темп на икономическо развитие по пътя към Европейския съюз на страните от региона. Синдикатът на учителите независимост и Съюза на работещите в образованието, които не подписаха споразумението с правителството за увеличаване на заплатите, ще продължават да стачкуват. Днес те отново излязоха по централните улици в главния град на автономната провинция Войводина. Над 1000 училища в страната се очакват да не работят заради стачката. Председателят на Съюза на синдикатите на работещите в образованието, който не участваше в преговорите с правителството, е заявил, че предварително бил наясно с предателството на останалите синдикални организации. Техните лидери подписаха договора, съгласиха се с всички условия на министерството и така се оказаха предатели за останалите организации. Същевременно продължават протестите и на полицаите. Служителите на реда дадоха 14-дневен срок на правителството в Сърбия, към която има определени ангажименти Войводина, за да се произнесе по предложението за подписването на колективен договор за служителите на Министерството на вътрешните работи. След края на срока полицаите ще подновят ефективните си стачни действия. От синдиката на полицаите заявяват, че ще демонстрират добра воля в преговорите с правителството, за разлика от действията на управляващите. Нова стачка на работещите в обществения транспорт в Атина имаше днес. Автобусите в гръцката столица спряха да се движат за 5 часа във времето от 11 до 16 часа. Служителите на метрото се определиха да стачкуват утре. Подземната железница на гръцката столица няма да се движи за 4 часа през деня в най-натовареното време от 12 до 4 следобед. Днес по време на стачката в обществения транспорт се проведе среща на работниците в автобусната компания, по време на която се обсъдиха предложенията на правителството за реформирането на обществения транспорт. По време на тези срещи имаше сериозни дебати дали да има нови стачки, а в същото време гръцки фермери блокираха движението през основния граничен пропускателен пункт Кулата Промахон към България. Те настояват за по-ниски цени на горивата. Около 130 фермери от гръцкият регион Серес блокираха пътя Е79 за час и половина, като първоначално разхлабиха режима на пропускане, но към 16 часа напълно затвориха граничния пункт. Те предупредиха, че ще продължават с протестите си, докато исканията им не бъдат изпълнени. Блокирането на пътни артерии се превърна в обичаен метод, използван от гръцките фермери за оказване на натиск върху правителството през последните години. В някои случаи действията им причиняваха километрични опашки от автомобили. Колите оставаха блокирани с дни пред граничния пункт и от българска и от гръцка страна. Още новини от Балканите може да прочетете на интернет адрес www.krakra.net. За повече информация звънете на телефон 076 602 716 и ни пишете на имейл адрес news@krakra.net.